Живеем в изключително интересни времена. Имаме изкуствен интелект, който може да направи работата ни толкова по-лесна. Това е и епохата на крадците на внимание и енергия, нотификации, заливаща ни информация, пропаганда. Изглежда лесно да сме успешни. Има толкова инструменти за продуктивност и знания на разположение. Разказват ни истории за хора, които успяват от нула. Но сме забързани, в бърнаут и сякаш нямаме център. Дали наистина напредваме към значимите за нас цели? Кои са те? Ако си лидер с или без титла, лидер на живота си и искаш да живееш своя път, а не да се люшкаш между задачи, повиквания, пожари и проблеми. Играта за постигане и поставяне на цели, пътят на мечтите е за теб. Защото нямаш нужда от повече информация и от повече истории за чужд успех. Имаш нужда от система, която работи за теб и можеш да вплетеш в твоето ежедневие, за да реализираш мечтите си. Играта ти помага да канализираш мислите, енергията и вдъхновението си в една цел, която е ключът към това да живееш мечтите си. В системата за поставяне и постигане на цели пътят на мечтите определяш цел, чието реализиране прави мечтата ти реалност. В играта ще откриеш карти за основното табло, което можеш да закачиш на стена, врата или коркова дъска, и карти жокери, които ще те насочват по пътя, както и много магични елементи, които сме създали специално за теб, за да можеш наистина да ги използваш лесно и удобно. Целият процес ти помага да отключиш личната си сила и вътрешна мъдрост, за да реализираш целта си. Онлайн бонусите ти помагат да разбереш как да поставиш целта си, кой е твоят аватар за постигане на цели и как да поддържаш мотивацията си. За всяка карта имаш насочващи видеа. Сякаш работиш с ментор и не си сам през целия път, а можеш да правиш играта по всяко време. Пътят на мечтите събира методи за вдъхновение и реализация на цели от изтока и от запада. Това е процес, който е тестван с фокус групи и стотици участници. Проверен е и всеки елемент е настроен като фин инструмент от голяма система, за да работи за теб.